Така ли? Я да те видя. Хайде, дечица, тук направо ще нашето слагаме. Не е удобно, да. Струва се всичко пак. И ви пак първо, трябва да видите. Накрая вече ще хвърна по 11 и 20. Дайте си кабините, като Да, аз не видя. ела да я отвържим. Хайде да запишем Бойчук. Но трябва да те Ела да чакаме да Алехандро, тук ли? Калуян. Ники. Ти си работи с ясно. Готово ли е? Да. Моля да се представите с няколко думи. Как се казвате, откъде сте, с какво Казвам се Румела, съм вече 5 години в София, завършила съм ДСА, нямаме, занимавам се вече в климата, тази медицина в този басейн, работим на друго място, пак като плуване. А защо останахте в София, не се върнахте в Рус? В Силистра, пардон. Ами на мен си подходяща работа да работя. Това, което се Това, имате ли някакви спортни постижения? да, така състезания по плуване, само трето място. А защо решихте да се занимавате професионално с плуване, а по-скоро не с професионална спортна кариера, с педагогическа работа? Защо? Държава в София тренирам и спрях да тренирам. Завърших чих освен да стига се до една възраст. Липсва ли ви спорта, активност? Време на време, да. А с какво друго се занимавате, освен с плуване? Нищо, това ми е достатъчно. А хоби имате ли? Ами да, Което не е плуване. ходя се от време на време да споря. Не разбрахте? Фитнес пак се ходя от време на време, пак може да не споря. Семейна ли сте? Имате ли деца? А
какво ви носи работата с децата? Различно ли е от работата с възрастни? Различна от работа. Децата повече разговарят, може да се забавляват с тях. Възрастните не толкова, защото те не създават да се научат с повече. Децата се забавлението. А какъв, един въпрос от мен е на какъв вид стил се учат тук децата? Аз съм Какъв вид стил учат? Наплуваме. не можах да разбера децата да какъв Да, какъв стил плуват? Да. Много се учат. Децата после на гръб. А вашия стил какъв е бил по време? Да, това е артистически стил.